Извинете хора, просто спрях видеото, не знам защо нещо ми се бъга това, айде. И ето, видяхте. Този файл няма програма свързана с него за проверение на това действие и така нататък. Защо това е много гадно и да, искам много да си пусна Developer, ама както сега апдейта ми не знам къде и не мога да го пусна. Моля ви, помогнете ми. Вижте пълно. Ако е тук някъде яде. Андрей Диричев. Мене моето предпочитание работно било търсения. Я сега поне да го потърсим. Крафта. Ето, пише апдейт, търси. И хора ще се върна, когато е готово. И тук сме хора, пището няма нищо. Я сега в компютър. Апдейт, да го търсим пак. Да надгухме, трябва ми безпечно. Мога. Бъгна ми се. Айде да видим сега. Какво ще стане? Хора, тук сме оставаме още малко. Пишете ми в коментарите. Ще си дам скайпа. Само напишете в коментарите как да си го правя. Ще си дам скайпа. Ще поговорим и ще видим. Но е гално така проклето. Да не ми ти апдейта дори ми търси намирате. Мале. Айде, ще се върна, когато ще заради напълниче. Опа, нещо натисна. Опа, не мога да се върна сега. Ще чекам малко, нещо натисна. Свирам го на пауза. Хора, тук сме още не е зарадил, но сега ще заради. Мисля да правя нов... не, няма да правя. Ще качвам още такива видеоклипове с въпроси. Моля ви, помогнете ми. Аз съм фанител. И абонирайте се за мен. Вижте каква маравка. Окей. Оп. Не върху мене бе. О май гад. Не. Къде ти? Тук. Тя. Не, ето тук бе. Гати. Кой я сладко върху? Не. Мале, влезе вътре в компютър. Какво не може да направи? Айде, излезте по-мряко. Може да ви стане малко скучно с това, спира го. Тук сме хора, това ми излезе от апдейт, така се мисля. Ето вижте, ама нищо изобщо. Фотографки, бихте. Сега. От, какво са? Няма да видим сега. Опа, в интернет. Не може да ни го намери от интернет. Ще ми трябва спешно апдейт. Ще снимам клип на Майнкрафт. Да трапа, Ми хора, това е моя канал. Чакайте малко. Знаете, това име си го измислих в бързината да ни окиреща. Стига тая мухичка, бе. Не те ли убих. Вижте каква готина снимка. Ето, това е Майнкрафт. Вау, колко готин. Ето, това е Майнкрафт, самото население епизод, втори малчет и първи. Ще ги качвам другите още след няколко часа. Ето, готин си го направих, мале. Сега за първи път знам как. О май гъбе, О май гъбе, chicken little, Контролният панел вече няма да ми трябва. Той сега не е. В другия епизод ще го правя.
Ето, искам да се градим мап. То мап ми трябва. Просто... знаете кое. Апдейт. Аре бе, тук няма ли да стане? Update.com. Не искам Java. Мъка. App Store. Games, да. Айде, ще апдейтна. Какво да те правя тебе сега? Хайде, инстал. Мале. Айде бе. Давай, че не мога да те чакам. Снимам клип все пак. Мога 10 минути. Изпълни! Стъпка по стъпка, айде 7-те стъпки нативка ми. Изпълни! Изпълни, айде. Коса сега. Мага, бе. And I think it's a banana. Костана. Аз точно ти не! Бързо трябва да го ремонт. Ние сме само победа. Ти тъпа муха, бе, не умря ли? Те бия вече няколко часа. Умря. Така си мисля. Нали? И хора, ето те. Ама сега трябва да умре. Там мухичка тъпа. И хора, ето. Стига си се вява, бе. Гати мухата. Мале, то с мравка, бе. Ама как да я килна? Тя ми се вре. Махи се, като съм става джоба. Вижте. Кажете ми, моля ви, как да си го правя. Гледайте какво ми става. Гледам хиляди клипчета, къде да си намеря апдейт. Нито едно не ми помага. Нищо. То ми само ми пише това. Апдейт, Java, Gadget и така Java. Сега... трябва да нещо с Minecraft. Ауч. Мъга, бе. Значи сървър не мога да си направя. Нито пък... сървър. Айде така. Спорт сървър. Хора, това ще бъде за всичко за епизода. Аз съм Фанито, моля ви, помогнете ми, абонирайте за мене. И